Здравейте, ние сме Revolution. Кой сте? Днешният епизод е изпълнен със смърт, мрак и пържени картофки. Скъпи деца, имаме една много скръбна вест за вас. Днес умреха идолите на месец март, Пижо и Пенда. I'm not the one who's so far away when I feel. Скъпи приятели, няма защо да се страхувате от смъртта, защото Когато ние сме тук, нея няма. а когато тя е тук, нас ни няма. Приятелю, това е гробът на Джистин Байбър. А ето как умря той.